Почнахме. За мой дядя Мишо. Шараните са наричани за него. И навън в България като пащат шарани. Не като не са кърливи язовири, дето не могат да пащат кърли там. Толкова много рибари и ги дават по моби диви. А пък риба не могат да пащат. Наши не знаят как да паща риба. Да батим краши и окашата как паща риба. Шарани, и после направо ги пускам утре във водата. Влиза. В България хванат много голям шарани. И сега ще ме купе. Да видят какво хващат шарани. И после шарана.